Привет на всички от гората. Искам да споделя нещо много интересно с вас. Установих, че няколко групи жени на така наречени хора, които се занимават с окултни науки, преследват профила ми и незнайно защо, без аз да се интересувам от тях, те се интересуват от мене. Достигна до мене това нещо. И ме блокират. Явно са нещо гузен и гонен бяга. Само искам да кажа, че хора, които ходят да се чистят при такива тъмни практици или кодонисти, които не знаят кои сили работят за тях или пък знаят кои тъмни сили. Хора, щом си давате пари на някой, който е с фиксирани такси да чисти. И друго нещо. Знаете ли, че този човек може да ви навлече такива беди, с които няма да се оправите с години и ще страдат вашите семейства? Ако не го знаете,